Сега, бро! Чао, чао! Не бива да се измъкне с всички дърва! О, да! Отново ги надхитрих! Какво? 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 Това пък какво е? Пази се! Мостър, Дрембъл, готови за пълна скорост. Ясно! Пълна? Вие сте куко! Дърпай! Бентът се срути. Просто сън. Медец! Хайде! Давайте! Still have a dream to see. Хей, бро! Хайде! Хайде! Just waiting for us to explore. We have to try to spread our wings and Learn to fly. Оран, време! Профилс представя Горските мечоци. Голямата циркова тайна. Добре, бро! Можеш го! Еха! Брайер, добра маймуна! Ей, не стойте там! На работа! Ха! Добър удар, сър! Чирете! Мое! Вълнувам се! Кротко смешен. Имаме цял ден. Брайер, вие почивате ли си от маймунджулаци? На работа! Не говори така на сър! Обичам маймунджулаците! О, съжалявам, сър! Слушай, Брайер, защо бързаш така? Трябва да се радваш.
Слушай ме. Почини си. Утре ще е прекрасно. Рим не се строи за един ден. Спокойно. Как ще харесаш утрешния изгрев, ако не харесваш днешния? Да. Брембъл на работа. На ти. О, кротко. Това е много по-интересно от строенето на Бел. Така е. Вярно си е. Бързо! Преди да дойде Брайер! О, не. О, Беше на косъм. Какво прави Брембъл? О, да! Хайде! Бързо! Да! какво? Бързо ли? Добре. Искаш бързо? На ти бързо. Най-сетне. Готово. Днес имам късмет. Определено ще спечелят това. Да, бе. О, да. Кралят е велик, да. Сериозно ли? Какво ви става? Трябва да работим. Няма работа, просто си почиваме. Моля, ако завали, гората ще се наводни. Стига, Брайер, виж синьото небе. О! Сега какво? Брембъл, след мен. Брайер! Хайде, помогнете. Бро, късно е! Да бягаме! Не, ще успеем, бро. Добре! Какво чакате? Помогнете. О, сега. Идваме. Сър, по-бързо. Хайде, бягай. Давайте, ще преместя дънера. Брайер! Няма да издържим дълго! Дръжте се. Хайде! Бързо! Да. Брайер. Брайер, хайде, накажи ме. Вината е моя. Брайер, стой! Брайер, къде отиваш? Остави ме.
Наводнението идва! Брайер беше прав. Трябваше да построим бента по-рано. Брайер! Брайер! Брайер, къде си? Брайер! Къде си, бро? Брайер, съжаляваме! Аз съжалявам, Брайер. Брайер! Върни се! Но къде съм? Дами и господа, добре дошли в цирка на Волфганг. Много се радваме, че сте тук. И ако искате да бъдете впечатлени, това е точното място. Наслаждавайте се! Седнете, облегнете се и нека започваме с номерата. Цирк ли? Я пак. Само 2 харесвания. Извинете, вие сте най-красивото нещо. Та-да-да! Да излезем на среща. Имам всички зъби. Искаме да благодарим на всички, които дойдоха от дома за възрастни стари извори. Не е истина, че платих $50 за това. Лошо, това не е добре. Това шега ли? Летящ трапец, Дайте ни това, което искаме. Летящ трапец. трапец. Летящ трапец. Хора. Съжалявам. Добре, така да посрещнем Хюго, който ще покаже финала. Летящият трапец. Джоджо, къде е? Къде е, Джоджо? Там горе. Джоджо! Не. Моя Джоджо. Мама! Дай трамплина. Но ти какво? Не, хайде пусни ме веднага. Мамо! Мамо! Джоджо! Кой е този? Страхотно!
Това беше страхотно! Просто страхотно! Еха, леко, леко, човече. Героят доста опасно, а? Прекрасно! Ей, приятел, да видя една усмивка. Сега вече си супер известен. Да чуя аплодисменти за героя. Благодаря, лека нощ! Да, беше супер! Най-доброто ни шоу! Еха! Отлично! Супер шоу, човече! Охо, благодаря. Леле, Джоджо беше толкова високо на трапеца и каза «А!» и отвърна Стейси. Да, скъпи! Еха! Тази мечка ни спаси! Просто прекрасно! Еха, щуруа! Добре, хора, да приберем реквизита. Здравей! Благодаря, че спаси моя Джоджо. Бяхме добър отбор, Брайер, като сладолети, пържени и картофи. Сладолети, пържени картофи. Страннико, как се казваш? Казвам се Брайер от Боровата планина. Еха! От планината? Супер! Там е справедливо. Да, такова е. Съжалявам. Много щур ден, а? Така е. Справи се страхотно. Имаш талант. Права е, мило момче. Не сме виждали такъв трапец, откакто Хюго се нарани. Хюго? Да, Хюго. Големият с маската. Много е стриктен. Всеки ден той става преди изгрев слънце и веднага започва да ме тормози. Ставай, мързеливецо, време за тренировка. Хайде, давай. Трябва да тренираш. Хей, хванат. А? Кажи, това малко шоу хареса ли ти? О, да. Тихо! Някой иска ли да ми обясни какво се случи? Никой не действаше по план. Джоджо едва не се рани. Или по-зле. Затова има правила. Радвам се, че си добре. Благодаря. Разбира се. Аз... Това стига. Сега си върви. Никой няма да си върви. Не след това представяне? Не сме се запознали. Здравей! Здравей! Това е шефът Това Волфганг. голяма мечка. Волфганг. Ето така. Майн Фройнд. Да. Вдъхновяващо шоу. Всички те харесаха. Мечтал ли си за живот в шоу-бизнеса? Така? А? Така? Седни тук. По-нормално. Да видя усмивката. Ще си покрит с цветя и торти. Целият май Фройнд. Какво ще кажеш, голяма мечко? Това може да е твоя нов дом, ако пожелаш. Брайер, ти ще станеш звезда. Какво? Покажи. Почакай. Веднага? Точно това се нуждаем. Циркът ми ще блесне като нов. Ще взема нови костюми. Да. Голяма публика. Еха! И още по-велико. И страхотно шоу. Да! И най-вече ще бъдем звезди. Брайер. Хайде, хората, побързаме, Хюго ни чака. Идваме. Всяка минута слава е равна на часове работа. Да се залавяме.
Стегни се, хайде. Ели, това е. Прекрасна си. Фокусирай се. Ще се справиш, Ели, старо момиче? Елимей, добре ли си? Вече не съм толкова млада. Благодаря, старо момче. Засили се. Добре. Да, Луна. Юго, всички се измориха. Защо не си починем? Почивка. Брайер, ако можеш да се справиш с трапеца, ще си починем. Брайер, Елимей на твоите услуги. Не мога. Виж тук, ще се справиш. Ще се справя. Хайде. Много добре. Ели Мей, добре ли си? О, Брайер. Съжалявам, мило момче. Добре ли? Това не е игра. Упражняваме се до края. Ясно ли е? Юго, мислех си, а може би просто виждам, че всички са уморени. Има ли нещо ново? Не ти решаваш кое е най-добро. Да, ние тренираме толкова много всеки ден, но аз не ставам дори и малко по-добър. Стейси! Ти защо си с такъв смутлюк като мен? Мамо, летящият трапец е твърде сложен за мен. Искам да мога да летя. О, мили, повярвай в себе си и тогава ще успееш. Нищо лично, но ти си Коко, ние сме зле. Да, ние сме птици и дори ние не можем това, нали? Все едно сме кучета. Все едно сме на каишка. Звучи тежко. Моето родно място, животът беше много хубав. Всяка пролет се катерим, за да си вземе мед. През лятото ловим риба. А есента има толкова много плодове. А през зимата караме сноуборд. Сноуборд? Точно така. Обичаме да слушаме и музика. Хайде, хора, край с тренировката. Време е за почивка. Да. Юпи! Юпи! Добри движения, Джоджо. О, да. Добре. Уху! Елимей, на барабаните. Знаеш ли, че бях добър музикант, когато бях младо момиче? О, да. Рок-н-рол! Ей! Виж този мотор, прави завой, дига скорост, почакай, калабунга! Мили, сега всички много ще ни завиждат. Искаш ли да знаеш причината, поради която купих това? За да можем с теб заедно да обикаляме по света. Ей, защо не изпълните това? Публиката ще го хареса. Иска ми се да можеха, но Хюго има стриктни правила. Ако го е грижа за тези правила, публиката трябва да го види. Цирка не трябва ли да е забавно? Точно. Да. Време е за промяна и край на правилата. Хайде, чака ни шоу. Да! Уху! Да.
Да. Какво чакаме? Брайер! Брайер! Брембъл, така няма да го откриеш. Стига, Тики, по-тихо! Брайер! Не викай! Какво казваш? Не знаеш ли? Това е територия на тигри. Тигри? Защо не ни каза? Ако бях казал, нямаше да дойдете. Може би е Брайер? Хърбърт, виж какво е. Добре. Внимавай, Хърб. Брайер, аз съм твоя приятел Хърбърт. Хърбърт! Хърбърт! Хърбърт, добре ли си? Хърбърт! Тигрите са! Брембъл, Брембъл, почакай краля си. Сър! Моля те, не ме яш. Моля, не ме яш. Приятелите не ядат, приятели. Приятелите не ядат. Тук съм за мечката. Чух, че много добра. Това ще е супер шоу. Здравейте, дами и господа! Нямам Липсвахте търпение. ни! Готови ли сте да изкочите от прекрасните си обувки? Без лампи! Музика! Ей, аз правя рок-н-рол. Еха! Супер! Браво! Това е страхотно. Да! О, да! Браво! Давай! Да! Супер! Браво! Еха. О, страхотно! Това е мечката. Да! Брайер, да. Да ви чуя за страхотния ни Брайер и останалите артисти! Лека нощ, хора! Тики, бабу! Тики, бабу! Хърбърт, къде сте? Откъде се взеха тези следи? От дърваря вик? Чашата преля! Ден първи 5 дървета, ден втори 4.
Това прави 9. Всичко по $8 умножено по 9 е равно... Когато бях в началното училище, се справих по-добре. Сега мисли... О, да! 72! О, леле, ако добавя това към сумата, която шеф Ли ми дължи, да видим... 100 делено на 72... Загубеняк! Извинявай, но кого си мислиш, че говориш? Така. Обаждах се за заплатата. Но май вече не ти трябва, а? О, простете, май не сте ме чули как да помогна. О, сега ще помогнеш. Като доставиш всички тези дървета, възможно най-скоро. Аз ще водя жената и децата на ваканция. А ти побързай. И не обърквай нища. Ще трябва да се отклоня заради голямото наводнение тук, нали знаете? Ще се справя, но ще струва още. Не се притеснявай. Достави ги на време и ще те чака един много голям бонус. Става ли? Става! Йо, Слай, нека си хапна. Изглежда добре. Бяхте чудесни! Ей, Волфганг, Брайер, слушай. Миналото на цирка на Волфганг беше просто прекрасно. И сега се завръщаме към него. И това е заради тази прекрасна мечка. И заедно ще се изстреляме при звездите. Брайер! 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 Добре, стига. Още парти. Юго, какво правиш тук? Еха, светулки. Когато бяхме малки, аз водех брат си навътре в гората, за да ги гледа. Ей, защо не дойдеш при нас? Какво става? Защо си нещастен? Видя колко доволна беше публиката. Дано да е било заради уменията, а не заради номерата. О, стига де. Разбира се, че е заради уменията. Всички се постараха. Освен това, беше приятно. Чух достатъчно. Как може да промениш правилата ни? Какви правила? А дали те не са ви пречили? Единственият начин да се върнем на карнавала е да работим по-усилено от другите. Карни, какво? Карнавалът е на всеки 3 години. Там отиват само най-добрите артисти. Ей, мечтата ти ще се изпълни за 0 време. Но ако оставим старото шоу, може и да не стане. Момчета. Мечтите са като звездите, нали? Не ги докосваш, но ако ги следваш, ще те отведат някъде. Записах ни за карнавала. Кротко, сега имаш каквото искаше. Und сега ти ще дадеш това, което аз искам. Може би дърварят Вик знае къде е Брайер. Брайер! О, леле! Не мога да гледам. Какво ще правя? Той е зъл! По-добре ми съдействай, хайде! Хайде в чантата, влизай! Защо Брайер не се бори? Без съзнание ли е? Ще го спася! О!
не, кого заблуждавам? Сам нямам никакъв шанс. Не се бой, броим до 3 и после ще разбием вратата. 1, 2, 3. Фабиан, хей! Пази къщата, ясно? Hej! Hej! Stój! Дърварюик! Върни се! Върни се! Пусти брат ми, Брайер! Брайер, ще те спася! Брайер! Брайер, готов ли си? Хайде, Брайер, Сега идвам. побързай. Къде оставих шапката? Какво е това? Нова каравана? Аз не съм я виждал. Заключена е. Защо не съм я виждал? Ей! Ей, какво търсиш? Просто си търся шапката. Шапката не е тук. Не те ли очаква шоу? Брайер, открих шапката. Хайде. Добре, сега идвам. Благодаря, Джоджо. По-бързо. Всички те чакат. Добре, тогава време. Брайер! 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 Used to think my life would always be the same. Same old forest, same old river, same old Да, да. thing. Добре, да. Crowds are screaming my name. Брайер! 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 This feeling up for anything. Old beat up trucks, this what I deserve. This is starting to get hard now. Естествено, че е добър. Мое! Big brother, where have you gone? On top of the world, I'm not coming down. If only you could be here with me right now. No time to stop on with the show. Better eat some honey before I go. You can bet that I'll never give up trying. Здравей! Това е той! Ето го! О, тук е. Everybody join with me, we'll all Брайер! Брайер! The sun shines bright on the mountain. Will I ever see you? Where did you go? The show must go on, yeah, that's what they say. How can I climb it this way? This is it, we're just getting started. Without you, I'm just broken-hearted. Just remember, I'll never give up on you. I will never give up on you. No matter. Ей, насам! Ей! Най-сетне тук. Ей, шефе! Да, тук съм. Беше тежко, но всички дърва, които трябваше... Да, добре. Ще се чуем, да. Чао.
Малко коте. О, хей, хайде по-спокойно. Не искам проблеми, нали? Хайде, просто работя. Дърварювик! Веднага! Кажи къде е брат ми! О! Носът ми! Какво говориш? Не знам къде е той. Остави ме на мира. Стой! Не мърдай! Брайер! Той е в тази турба! Аз ще те измъкна! Не го прави! Не! Нещата ми! Какво ти става? Виж! Брембъл, разбирам, че не обичаш да отсичам гората ти. Да, нормално е. Но също така трябва да ме оставиш на мира, когато не сека. Леле. Какво каза? Ако не беше това последно отсичане, планината нямаше да е гола, като главата ти. Гората нямаше да страда толкова много. И Брайер... Брайер какво? Брайер нямаше да изчезне. Ти си виновен! Как така аз? Така е. Не! Да! Не! Да! Ей! Това не е ли Брайер? Брайер! Брайер! Това е странна мечка. Това приключи и сега да доставя нещата. О, нямам търпение за големия бонус. Литър газ, а? И билет за цирка. Шефът ми е скрънца. Наистина, всеки път. Може би... Да, трябва да видя Брайер в цирка. Защо не? Заповядай, хлопе. Благодаря. Татко, виж Брайер. Татко, този не прилича ли на Брайер? Да, прилича. Не е вярно. Естествено, че прилича на Брайер. Лола? Хайде, нямам цял ден. О, два моля. Това е Лола. Ей, друже, Какво правиш тук? изненада. Липсвах ли ти? Ето. Следващият. Вземете захаросани плодове. О, по $5 са. Аха, хей, върни се тук. О, той не ми плати. Няма нищо безплатно, друже. Какво ще правя? Кой каза, че продаването на балони не е страхотно? Кротко, момчета, леко, леко. Идеално. О? Брайер? Какво? Брембъл? Брайер! Най-сетне те откри! Брембъл, ти как ме откри? Последвах Дърварювик до тук. О, точно така, Брайер. Имаме проблем. Трябва да дойдеш в гората.
Ето го и момента да повикаме прекрасната голяма мечка Брайер. Трябва да вървя. Но какво ще стане с Да гората? говорим после. Но, Брайер! Брайер, чуй, приятелите в гората! Брембъл, ето плодове. Яш колкото искаш. Вземи ябълка, вкусне. Трябва да се върнем в гората! Брембъл, наистина трябва да вървя. Не, бро, Публиката чака. бро! Добре съм, стой тук. Сега идвам. Брайер! Без повече забавяне, Брайер! Здравейте! Днес той ни е подготвил напълно ново представление, което никой никога до сега не е опитвал. Брайер! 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 Ей, бро, чуй ме! Трябва да дойдеш с мен! Гората наистина е в опасност! Как дойде тук? Брайер! Аз съм сериозен! Върни се с мен, моля! Аз правя шоу. Ти какво правиш тук? А? Те са двама? По план ли е? Не знам. Стига, пусни ме. Те ни гледат. Върви си. Брайер! А, страхотно. Супер. Вижте. Вижте. Брайер! Брембъл! Брайер! Брембъл! Приятелите ни, те са... Няма да се върна в гората. Вече това е моя дом. Брайер! Вижте тази мечка. Много е жалка. Брайер! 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 Да ви чуя за Брайер. Не е ли специален? Да ви чуя. Пригответе се да бъдете удивени от неговия свръх опасен летящ въздушен номер. Брайер! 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 О, да! Обичам те. Браво! Наистина, той успя. Страхотно! Хей. Юго. Относно днес, ще благодариш ли? Ако не беше ти, аз няма защо. Циркът няма бъдеще. Ако ти не си тук. Юго, защо карнавалът е толкова важен? Хюго, нека ти помогна. Карнавалът е мечта на цирковите артисти. В него участват само най-добрите от целия свят.
Всички в нашия цирк работеха здраво за тази мечта. С всяко едно шоу ставахме все по-известни. Докато един ден не получихме покана. Карнавалът! Карнавалът? Помня го, все едно бе вчера. Няма друго по-хубаво място от карнавала. Да, всички ни смятаха за най-добрите. Всеки ден получавах по 50 букета с цветя. Помня музиката, светлините и цялата публика. Това беше първият ни път там. Както и последния. Мамо! След карнавала, летящият трапец стана най-известният ни номер. Абсолютно всички искаха да го видят. Но един ден Хюго изпълни летящия трапец 5 пъти. По време на 5-тия път той... И от тогава той никога не е изпълнявал този номер. Без летящия трапец изгубихме повечето си публика. Ще се върнем на карнавала. Точно така. Номерата, създадени от Брайер, са страхотни. Дори аз имам 10 фена. Хей! Да, ще се върнем на карнавала. Какво мислите? Ще се справим. Стига. Действията са по-силни. Утре сутрин тренираме. Да. И той ще остане в цирка. Какво се очаква да направя, Авик? Брембъл не плачи. Сигурно е бил и ядосан. Знаеш го какъв е, а? Вие сте семейство, нали? Така ли? Ами ако има ново семейство? Да. О, така значи. Върни си го. И ти ще дойдеш с мен? Благодаря. Много си мил. Вики, най-добрия си. Пусни ме веднага! Чудя се къде ли отива така рано. Къде е той? На 3, 2, 3 и вдигни. Кой е това? Арнолд, вдигай. Вдигай. Какво правиш? Хей, леко. Хайде, давай. Хайде, давай, да вървим. 1, 2, 3, сега. Готово. Хайде, да тръгваме. Хайде, върви. Тук ли е? Да, не бъди смешен. Всичко е тук. Да, най-сетне сън. По-тихо. Ти какво правиш тук? Ето там, в тези кутии. Какво има? Просто стар реквизит. Стар реквизит? Не, чух нещо. Какво? Не се бутай. Без значение, кога, без значение, къде аз доставям до вас. Господин Волфганг, пратка! Идвам. Ето, работите до късно. Постоянно, човече. До скоро. Да. Ставайте, всички! Ставайте!
добри новини! Поканени сме на карнавала! Само вижте това! Можете ли да повярвате? Наистина. Сериозно? Еха, Страхотно! Да, виж! Виж сам! Ние се връщаме. Да! Знаех, че ще стане. Да! Доста хубаво. Леко, леко, леко! Нямаме много време. Вземайте багажа, тръгваме по изгрев. Супер! Хюго, аз изпълних своята част. А ти не забравяй какво ми обеща. Ето ги там! Хайде! На това му има нещо. Дай на мен. Ей, но какво? Вик, не може ли да побързаме? Няма начин да ги настигнем. Те са толкова далече. Виж! Пази се! Гледай! Виж, тайна врата! Хайде! Ей, Вик, това място е леко страшно. Просто е тъмно. Няма нищо страшно. Брембъл, стой по-близо. Това място ме плаши. И то много. Добре, дърварю Вик, светни ми. Ей, махни се от мен. Кой си ти? Къде е? Стой мирно, Нати. Не ме плашиш. Какво ще правиш без мен? Видя ли? Направих бам. Малко по-тихо. Не искам да ги будим. О, да. Охо! Я виж, това е приятеля ни Вик. Какво нещо? Да, това е той. Тази гола глава няма да я сбъркам. Да, Хей, радвам се да ви видя, но сега ще вървя. Ей, не бързай. Да поговорим. И то бързо, преди да стигна 3. 1, 2, 3. Стой! Моля, не стреляй! Имам семейство. Какво ли ще си каже мама? Все ми едно. Ей!
Аз ви помня. Радвам се да ви видя. Лека нощ. Не го прави! Тази малка твар се измъква. Няма значение. Трябва да кажем на Волфганг. Бързо, ела тук. Идвам. Айде, Брайер. Хюго, не си ли почиваше? Защо си тук? Говориш на мен? Аз просто не можех да спя и реших, търсиш ли нещо тук? Влез. Но това е... стар реквизит, казах ти. Ти какво мислеше? Аз ще лягам. Утре е голям ден. Но какво... Какво? Не дей! Какво? Това... Това са деца? Юго, какво става тук? Не се бутай, не е твоя работа. Ако са в опасност, грешиш. Върви си. Не е това, което изглежда. Стига, излъга. Бръмбъл, Тики, Бабу, Юго. Кажи, защо? Защо приятелите ми са в клетки? Познаваш ли? Брайер, слушай. Спокойно. Мечтата ти, карнавалът. Само лъжи. Всичките. Не биваше да става така. След последния карнавал ми е много трудно. Продаваха ме многократно. Но после дойде Волфганг. Това е перфектно. Ще забогатеем заедно. Ще си помагаме, но не забравяй, че ти си мой Хюго. Не мога да повярвам. Направих го за цирка. Цирка. Само ги виж. Брайер, не ме лъжи. Казвах, че те грижа за цирка. Но не е вярно. Щом те плащат със свободата си. Това е кошмар. Брайер, не, стой! Брайер! Огледалце от стената. Кого виждаш ти? О, мен, най-красивия. Всичко е на място, действаме веднага. Ей ти там, открий си партньора. Утре шоуто ще стане наше. Помниш ли какво ми каза? Мечките се държат като мечки. Брембъл, чакай ме! Прав, Брайер! Брайер! Брембъл! Брайер!
е! Помогни ми, Брайер! Тики! Помогни ми! Бабу! Ей! Дърварювик. Какво? Какво става? Това се опитвам да разбера и аз. Какво правиш в тази пещера? О, да, Брембъл има. Знам. Всички са заловени. Брембъл, Тики и Бабу. Брайер, само спокойно. Можем да... не си виновен. Нямаш представа, аз се... Брайер? Това нямаше да стане. Ако бях останал в гората, вината е моя. Какво ти става? Преди казваше, пазете гората като мечките. Къде е тази смелост сега, а? Аз не знам. Нямаше да се справя без теб, Брайер. Благодаря ти, Брайер. Брайер, ти си страхотен. Трябва... Приятелите ти са в опасност. Трябва да ги спасиш. Ще се справиш. Вярвам в теб. Брайер, хайде, спаси ги. Брайер, не забравяй. Без значение какво ще става, винаги трябва да се грижиш за малкия си брат и да пазиш гората. Това е домът ни, синко. Ти пиле ли си ли герой? Дърварювик. Хайде. Стой, какво? Аз? Защо? Как я караш? Толкова е прекрасно. О, здравейте. Еха! Еха. О, вижте. Да. Здравейте! Здравейте, здравейте! Уху! Татко, виж, това е слон. Да, така е. Виж го. Чао! Чао! Здравейте, хора! Отново сме на карнавала. Мила, виж! Еха! Ние сме тук! Най-сетне успяхме! Ей, вижте, ето там. Голяма мечка. О, прилича на Брайер. Иска ми се да беше с нас. О, и на мен. Но Хюго каза, че се върнал в гората. Ето така. Мамо, може ли да поиграя? Да, но стой близо. Добре. Подай ми. Хюго, не е истина. Това се случва отново. Да, нереално е. Господин Волфганг, това ли са? Найн. Не, има още.
Както казах на шефа ти, ще получите всички тях след шоуто. Но това е нашата малка тайна, нали? Просто си дръж устата затворена. Кой е там? О, аз се махам. Малкото създание се измъква. Тревога, това е екипа. Я потихо, безполезни сте. Спри веднага. Идваме към теб. Мамо, Чичо, Хюго, трябва да бягаме от тук. Джоджо, какво има? Волфганг, той иска да продаде всички ни. Това е зле. Джоджо, спокойно. Чули? Не сам. Ето го. Изглежда това е цялата група. Хванете ги и да вървим. Почакайте малко. Махнете тези. Да. Хюго, Моят Хюго, дадох всичко за цирка. Und сега е твой ред. Ще изпълниш това последно шоу за мен? Иначе... Господин Волфганг, защо чакаме? Защо не ги продадем сега? Много е просто. Така ще стане. Наградата от карнавала е много голяма. Търпение. Да. Да, шефе. Хайде, време е за начало. хайде, няма търпение. Просто почакай. Просто почакайте. Не мога да спра да мисля за всички тези банани навън, а тук няма нито един. О, каква мъка! О. Но аз съм тук, сър. Ей, по-тихо! Аз съм маймуна с плодове, а не с мозък. Да не говориш за мен. Не, ти, гений! Ей! Виждал ли си ябълката? Тики, задържаш ли си дъха? Планове за уикенда? О, да, мисля да заведа жената на кино. Какво мислиш за работата, човече? Да, т.е. мина само месец, но да, става. Не ни плащат добре. Парите можеха да са повече. Маските. Не харесвам маските. Не мога да дишам в тях. Няма да минем покрай охраната. Последният ти шанс. Готов ли си да изгубиш? Да. Ха-ха. Изгуби. Лицеви 10. Това не ми харесва. Добър съм. Не ме оставите да живея сам, сър. По-кротко. Добре. Той е мъртъв. Господин Волфганг няма да е доволен. Най-сетне. О, не. Помощ. Брембъл, той се измъква. Спри на място. Върни се. Хайде. Ей, спри. Върни се тук. Брайер, дали това ще проработи? О, напълно. И още как. Ей, върни се. Вие какво правите? Хайде. Няма на къде да отидете. Назад. Обратно в клетките. О. Брайер! Брайер!
Ти се върна! Трябваше, брата сме. Да вървим! Цирковите те приятели са в беда! Какво? Искам да видя Брайер. Защо се се бави? бави? О, скучно е. Господин Волфганг, готово е. Идеално. Давайте. Ето ги там. Да, Ето. Какво се случва? Какво стана? Какво става? Какво става? Ти иди, виж. Да, шефе. Стой. Кой е този? Дами и господа, готови ли сте за истинска магия? Това е обикновен съндък. Виждате, вътре няма нищо. Да, няма нищо. Готови ли сте? Какво? Аз ли? Без паника ще ви помогна. Сега да видим каква магия ни е подготвил този съндък. 1, 2, 3. Няма го. мамо, виж, няма го. Това беше само началото. Сега ще изчезнат и останалите. Ти пък кой си? Кротко, аз съм добър. Може ли някой да ни помогне? Как се очаква да я вкарам вътре? Благодаря, да опитаме. Планът работи. Да видим дали ще влезе. Дебеличка е. Личка е. О, внимавай с ръцете. Затваряме врати. Съндъко, съндъко. Добре, ето така. 1, 2, 3, 4. О, браво! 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 Прекрасно! Добре сте. Брайер, Джоджо, Брайер! мислехме, че повече няма да те видим. ти се върна. Благодаря! Аста ла виста, бейби! Добре, че беше Хърбърт. Бягайте бързо! Трябва да се измъкнем! Хайде! Какво чакате? Хайде бързо. Идвам възможно най-бързо. Това ли беше? Но какво става? Сър, Открийте ги. веднага, шефе. Хюго, Брайер, погрижи се за другите. Къде отиваш? Хюго, да вървим. Няма време. Трябва да се върне. Бягайте. Хюго, какво ти става? Ако Волфганг види сцената празна, ще знае, че сме избягали. Все едно, слушай. Няма да те оставим. Идваш с нас. Ще се върна. Хюго, семейство сме. Брайер, аз изгубих увереност в себе си и спрях да следвам мечтата си. Дължа ти благодарност за всичко, което стори. Но, Хюго, сега ще завърша започнатото. Хюго, Вие трябва да бягате. Хюго, карнавалът не е само твоя мечта. Той е и наша. Да, толкова се стараехме да се върнем на тази сцена. Да действаме! Хюго, хайде да изпълним тази наша мечта заедно. Да. Но вие
Сигурни ли сте, че сте готови? Да, Готови ли сте да им покажем шоуто на живота? да. Вие шегувате ли се? Да видим. Прекрасно! Моят цирк! Хора, тук на тази сцена ние ще изпълним мечтите ви. И ето сега. Вижте, прекрасно. Магия! Магия. Невероятно. I dream about a destiny that's truly mine. Of the bright future seen behind my eyes. Вижте! A world so perfect, beautiful sight. Sometimes Мечтите ни се сбъдват. they're in the light, chasing my dreams until they all come true. I won't give up yet. I will win this. Запечено! Yeah, yeah, yeah. Това е прекрасно! Не ви чувам, хора! Ето така. Нагоре. Невероятно! Държате, бро. Брайер? Готов ли си? Готов. Натрапник, натрапник. Какво? Морис? Шефе, тревога! Хюго! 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 Това са група предатели. Какво още чакате? След тях! Хайде, насам. Пусти! Там! Брайер! Влизайте вътре! След тях! Искам ги живи! Да, сър! Какво? Много добре, Елимей.
Хайде! Продавам балони, Брайер. О-о-о! Какво? Какво? Треваро, Вик! Не, малките! Трябва да ги спася. Ей, Брайер! Бързо! Върни се тук. Айде, давай, Брайер е беда. Бързо след тях! Не бива да се измъкнат. След тях, върнете се. Ало, 911. Първарио Вик, те ни настигат! О, гадост! Кажете зеле! Зеле. Хюго! Хайде след тях. Време да блеснем, бубу. Бубу! Стана ми малко лошо. О, кракът ми. Бързо! Бързо! Да, сър. Да, сър! Бързо, хвани децата. Брайер, скачай. Хайде. Какво ще правим? Здравей. Ти си актьор. Няма време за това. Гадняри! Върнете се! Бързо! В капан са! Скок! Скок! Дърпайте! Какво правите? Дърпайте! Надалеч! Чао, чао! Брайер! Как си? Ей! Добре сме. Заради вас. Да. Стойте тук! Пази ги. Внимавай. Цял живот строя тази империя. Една мечка няма да ми я вземе. Малка мечта на малък мъж. Я по-тихо! Ти добре ли си? Мислиш се за голям герой? Но кой ще спаси теб? Брайер, долу! Волфганг! Nein! Но!
Но ти защо? Хвани се за мен. На ти това, като си такъв герой. Не! Това не е краят, ще видиш. Ха-ха, дано да ти хареса да си в клетка. Ура! Довиждане. Циркът бе моят дом. Но сега ще вървя. О, вижте! Страхотно е! Ей, Стейси, толкова съм влюбен в теб, мила. Еха. О! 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 Вижте там. Изглежда майка ми беше права. Да, слоновете летят. Ей, Брембъл, платиш целия кош. Без повече мед за теб. А сега на къде? Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Анна Тодорова. Тон режисьор Марио Иванов. Ролето звучиха артистите Светослава Симеонова, Лина Шишкова, Радослав Рачев, Сотир Мелев, Стефан Сърчеджиев Съра. Преводач Димана Воденичарска.在冬天去玩神秘客舞，献血的时候，站在舞台上，我一个人拿雪糕快递的时候，和别人分享一些经历和故事的时候，只要有他在的地方。有哪个时刻觉得自己是个英雄？当天下雨的时候，我自己突然跌倒了，我又爬起来了。我那时候觉得自己是个大英雄。我觉得我时时刻刻都是个英雄。哪个时刻觉得自己是个英雄？来方乐，我们都是英雄。
Used to think my life would always be the same. Same old forest, same old river, same old everything. Too much work and not enough play. Maybe I should just run away. Now the crowds are screaming my name. I love my life. Wouldn't give this feeling up for anything.